Zdravit, chora. Já jsem se dneska to víš do té taková, že chci mu chlípče na GTA 5 online s tím můj prátel Kosu. Jediný druh prátel. Chora sněl chlípče na levý kozach. Dále kozach. Cadê seu? Qual o seu? Qual o seu? Cadê seu? Qual o sítio? Cadê aí como que tu te faz, moleque? Oh, onde está aqui dentro? Bravo. Esse bot não. Um dia de pato, não passa de novo. Uma nova, deixa eu ver. Uma nova update na Fortnite. Чакай, ако мога разберат къде съм, бе. Тук що ми изписа, че има нов. Така бях направил и мога. Нещо ли? Аз не мога да видя нещо. Аз не мога да видя себе си. Защото съм на first person. Да проще на third person, бе. Няма. Вижте, ще има на трима. Човек, тук му минах един. На един. Значи вижте, че трима на двама. О, ес. Нека се съм отбил от ваш там. Не, шматка. Ти гледаш ли ме в момента? Не гледам някакъв тостен от Лоузмар. Ама гледай мен да. Гледай мен да видиш какви ще го ти правя. Гледам тогава. Бъде, трябва се качи там горе и се мини гъна. А, знаеш как се качва? С колата му да се качиш, ще ти покажа. Ама, а те ще не убият, ако се качи. Няма, аз не взех мини гъна и ги отрепах. И ги бихме заради мен. Ще ти покажа с колата какво се прави. Да падна. Знаеш как се прави? С колата, където са ти колите, отиваш нагоре, обръщаш се, нали, си засилен и вече... Ще минеш първо, ще ти покажа. Какво ли ти тук, тото са... Човек, знаеш какво аз на Риза, за да си пусна фейскам, трябва да си купа камерата на PlayStation-а. Но се взимам. И тази хора вече има и фейстам. Върши ли пак пада, пак пада? Не е пана, огоре. Човек, е... Ако се, аз ще ти покажа как го правя. Ще читна, веднъж искаш ли? Добре, що са четирима само. Не, четирима спектейтват. Не, четирима са. Абе така бъгва, веднъж бяхме 25-ма. Бъгва просто така. Добре. А, човек, знаеш какво сега ще ти покажа? Просто ме следвай да видиш какво права. Чу ли? А за мен си е розовата Т-20, аз много си обичам. Той тук са Т-20 ли или всякакви коли? Има суперкар, всякакви коли. Ита ли Т-20, Камеро? А, не. Няма. Пак. Аз... Коко, а не Коко. Ко си огледай сега по-бра. Чакай. Играй
А Феникс имаш ли Fortnite? Имам я, ма... Супер! Wailing Woods, не Wailing Woods, бе! Човек, какво за Fortnite? Имаш ли Fortnite? Имам, ма не ми се играе тази обучение на Fortnite. Косио, Косио, ти умрял ли си? Не. Тогава е... Тогава ме гледай какво правя. Значи, виж, думал, ме. Спектейтвай ме и виж какво правя, чули? Ще ме спектейтваш ли? Не ги спе. Ще ме спектейтваш ли? Гледай са... И гледай сега какво ще правя. Значи ти е общо от нашата тръжка един от другата. Ама изчакай да го свършим. Ти ми, знаеш какво? Просто, виж, имаш ме като приятел в GTA, нали? Чакай, ще пратя. Не, сам приемем. Не, така не така. Спектейтваш ли? Ама след преди да се ме подсвършим. Човек, спектейтваш ли ме? Спектейтваш ли ме? Абе, спектейтваш ли ме? Гледаш ли какво правя? Е, така... И понякога падаше е това. Аз забравях, че снимам. Чакай, човек, я да ви да аз включил ли съм се чува партито, защото ще много тъп се е, сам си говоря. Не бе, аз съм си направо настроях ти да се чувам. Кво? Направо настроях ти да се чувам. Как се правят настройките? Да. Ами... Ще там се чувам. Когато ти снимаш клип, че партито ти се чува ли искаш? Еми, дай ме някакви настройки, аз съм си ги направил, че аз ще чувам бас даун. Да, и аз съм си ги направил. Колко... Аз въобще не знаех, мен ли приятел ми каза. Брат, ме преди малко има чувство, че някакъв буквално момент на главата. Но то май съм само аз, знаеш ли какво? Да, само ти си. Само ти си също до Дел Соле 24. Помисля, че е моето нерва. А не, няма това. Това е много тъп. Ламбурджини то. Това не е Ламбурджини. Другото е Ламбурджини. Кейтно ли това, да? Една минута, сега ще го бутна, казвам ти. В момента на First Person не ме гледаш. Ще го бутнеш. Работниш така по мен. Да, не е. Шарплейна. Е, ама... И го бутна. Той първо ме убия, но след това го бутна. Но нищо пак загубихме. Косио, ти за кой отбор си? В смисъл? Реал или Барс? Реално е ясно. Само Барс. Колко ти за кой си?
А? Внимай, какво ще кажеш. Да. А, добре, ще питам Иван къде живееш. И аз знам къде живея. Аз знам къде не, живея. Не, спокойно ще разбера. Човек, знаеш какво е хубавото? Косе може да не знае къде живее Калоян, но поне Калоян знае къде живее той. Обърках те, нали? Оф, Аро, хора, нормално това ще бъде разгледа, всичко този клип. Надявам се да ви е харесало и до другия път. Чао!